Здравейте, приятели! С това видео ще ви представим възможностите, които сайтът на Rotaract България rotaract-bg.org дава на секретарите и президентите да въвеждат информация относно събития, проекти и новини на клуба. В полето Събития избирате Добави събитие и отбелязвате събитието, че е активно, неговото име, начална и крайна дата. Имате възможност да добавите описание на събитието, снимка и ако сте подготвили PDF файл, след което се запазват промените. От началната страница в полето в дясно може да видите в календара вашето събитие. За да добавите новини, избирате отново Добави новина, попълвате полетата по същия начин, както с събитията, по същия начин и с проекти. От полето Добави проект. Благодарим ви за вниманието и за повече информация може да се свържете с нас.